бана, ходи да медеш мъжата и да спиш в казана. Ходи да медеш мъжата и да спиш в казана. Майка ми взе нейния кон, защото е шибангей. Тя ми каза, че има палесиране и аз си отговорих, че искам да я бъда. Аз му чурай бе. Аз му чурай бе. Я надуй кавала. Давай, надувай, надувай, надувай. Ще ги надуваш, бачо. Ще ги надуваш, ще ги надуваш. Ще надуваш, ма как ще надуваш? Майка ми взе нейният кон, защото мисля, че съм гей. Аз ти разказах за балестирането, тя ме наби още повече. Моята майка ме наби, защото е шибан гей. Това е кликата. И тя ме наби още повече. Ние сме Fortnite кидота, не спираме с Fortnite. Fortnite никога стоп, стоп, никога стоп. Fortnite топките всички. Айде, айде, ооо. Так, Fortnite. Fortnite топки всички, айде. Fortnite топки, аз съм гей, харесвам момчета и обичам деца с аутизъм. Айде, надувай, надувай, надувай. Надувай, надувай, айде, надувай, гючека, всички. Fortnite, топки, всички. Няма стоп, няма стоп, няма стоп. Ще ги надуваме, ще ги надуваме. Надувай, надувай, надувай. Айде, Fortnite кидотата не спират. Продължават яките печенци. Хайде, хайде, хайде. Яше, яше, яше. Хайде. Яша бомба. Надувай, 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 надувай. Ай, що гъмъй. Ай. Спайдерман, кафето с червен кретен. Спайдермен, Спайдермен, кафето с тъп кретен. Айде. Партито са 20.